Значи не е Явор човек, рече ми реди състава. Нека с това да почнем, да сме наясно. Да почнем от там. Значи с момчета се познаваме, много добре работили сме заедно, играли сме много добре, знам техните качества. Помагали са на отбора в трудни моменти. Една от най-големите победи е с Коли. Пак казвам, не е нищо спрямо момчета или техните качества. Нищо такова няма. Просто е малко обидно и много провокативно и нагло от страна на Явор. Вече сме свикнали. Горе-долу, така че това не ни очудва. Да няма значение, това ще... Ние ще си говорим на терена. Нека той си говори по медии и вестници. Значи 4 човека имаме ние. 2 места имаме свободни. Нали така? 2 места имаме свободни. Мене ми трябва защитник. Не мога да пусна в защита нито Коля, нито Иво. Трябва да отговорим на Захари, който разбрах, че дошла му зелената карта, ще играе. Трябва ми защитник, не мога да обещая нито на Колю, нито на Иво, че могат сега за вторник да разчитаме на тях. По-скоро ще мислим за физически да се противопоставим на съперника и да отговорим на това. Пак казвам, те са винаги добре дошли. В нашия отбор знаеме с тях, играли сме. Аз имам пълния респект и най-добро чувство към тях. Пак казвам, не е футболен аргумент, а по-скоро е физически. Трябва ми защитник, те са офанзивни футболисти. Имаме 2 места. Това е. Те нека да си спомнят някой ден, нека да си припомнят думите на Явор, какво той е казал, да го прочитат. И да се замислят, искат ли да играят повече в този отбор или не искат. Мен вратите са отворени. Вие. Това е.